Сега ще кажа... Аз храна любимеца. Правя нещо като тизвам, не, тизър за след малко какво следва. Защото наистина интересни неща ще се случат. А, да. Малко тизвам. Не знам, се чудо, да. Хората, то може ли да връзва вратовръзка. Аз вече в това предаване съм го доказал, така че продължете, аз съм тук. Не, не, то ти трябва да продължиш. Добре, дами и господа, сега искам да ви представя, не, за тези хора, наистина, трябва човек да стане прав, и да се въведе в някакъв нормален вид, защото човек, който ще представя, изисква цялото уважение не само на мен, не само на вас, ами и на цяла България. Сега, можем ли да се радваме? Аз, например, това, което сега с нея ще си говорим в това интервю, аз съм го изпитвал и после ще кажа моето мнение. Оф, наистина голямо вълнение да представя, мили хора, Руми Нейкова и сина ти Емил. Изключително приятно ми е да съм в тази шампионска компания. Руми, сериозна конкуренция. Тук вече с медалите. Европейски, световен шампион. Това в една година, което на мен не ми се е случвало. Емо, измина известно време вече от европейската ти титла за младежи. Осъзнавайки успеха, по-гладен ли ставаш за още успехи? Може да се каже, да. Вече почвам да осъзнавам нещата и да си мисля за следващата година и започвам да мисля за по-големи състезания. Вече не ми е като отправна точка световното първенство, а почвам да мисля каква комбинация да направим за Олимпийските игри и вече се целиме по-нависоко. Шампионите успяват ли да се зарадват на успехите си дълго време, понеже като свърши състезанието, не мислят ли вече за следващото? Има нещо такова, тъй като в момента, в който станеш шампион, излезеш на почетната стълбичка, химна свири, ти се вълнуваш, през теб минават едни моменти, през които си преминал и в момента, в който всичко, церемонията приключи, отговорността остава на плещите ти, трябва да се доказваш на всяко следващо състезание и да показваш, че успеха, който си го постигнал, наистина не е случайен. И за това, може би, всеки един по-отговорен спортист, по-отговорен състезател, знае, че всяко следващо състезание наистина трябва да подходиш отговорно. Притеснението и вълнението със сигурност е още по-голямо, когато гледаш сина си как става шампион изобщо. Можеш ли да го издържиш? Кажи ми. Ако трябва да се върна към тези минути, защото това бяха минути преди неговия финал, аз наистина не знаех къде съм и признавам. Даже на старта на Олимпийските игри в Пекин застанах много по-спокойна, отколкото когато на старта го дадаха него. И изборяват държавите и дойде четвърти коридор. Емил Нейков, България. Искам да ви кажа, че не знае къде съм. А когато тръгна на старта, аз не гледах. Признавам си, не гледах. Но когато го видях в последните метри да идва към финала, единственото нещо, което правех е да викам. Давай, Емо, вълнувам се. Тази година, поради епидемиологичните мерки, не даваха да се доближаваме до състезателите, но мен ме допуснаха до пристана, там където той излезе в началото, да му дам маска и да мога да го прегърна. И аз го прегърнах, мисля, че първа. Аз, признавам си, очаквах да вземе медал, да се бори за медал, но пък да стане световен шампион не съм очаквала, въпреки че тайничко съм се надявала. Ти преоткри любовта към гребането и влезе в лодката на една сравнително по-късна възраст, 13-14, преди това пробва други спортове. Каква беше причината? Може би това непрекъснато сравнение и очаквания към теб за това, кои са майките и баща ти, пречиха ли ти? Не, мисля, че все нещо не ми допадаше в другите спортове. Имах едно колебание. Дали в това мога да бъда толкова добър и моята първоначална цел да започна да тренирам беше кой спорт ще ми помогне да сваля килограмите, защото аз имах проблем малко с наднорменото тегло. Минах през няколко спорта, пробвах с волейбол, плуване, ски. Един ден така малко се бях отчаял и реших да пробвам гребането. Дойдох тук на базата, дори тях ги нямаше. Беше само треньорката. Влезнах в лодката. В началото въобще дори не ми вярваха, че мога да стана голям спортист. И първо трябваше да се докажа така, да направя едно-две състезания и чак тогава малко да се отнеса така по-сериозно към нещата.
Прав си да станеш. Е, как, да. Какво говориш? Виж колко добре, прав ма си не да само станеш прав. Тези емоции, които тя ни донесе, и аз изпълнен, че веднъж малко иззеха едни медали на Руми, беше тя ма има трето, второ и първо от Олимпиади, което е... Има, но на една Олимпиада, така, малко като Данчо Йовчев стана. Да. То се вижда как я биете, както иде. Но едва ли наистина има по-голямо щастие, аз съм сигурен, че всичките тези медали, които тя допринесе и, нали, за страната ни. Цялото щастие, което е изпитвала, когато е получавала тези награди, в един прекрасен момент цялото това щастие се е превърнало в бледо подобие на всъщност какво е то щастие. Ама виж, че когато тук се просълзи, разказвайки сега, си представете тогава. Сега просто ни разказва историята и... И като гледам, се сещам същата работа с брат ми, казвал няколко пъти така. Нали, ето Емил Нейков и той говори, момчето, за тая работа. Все пак, какво е, нали, баща ти, майка ти с този спорт, брат ми вика, баща ми, майка ми, брат ми, И той започна волейбола, беше един от спортовете, но по същия начин, брат ми каза, когато влязах в залата, реших това ще, и той, тъй като е влязал в лодката и решил, че това ще е. Така, но пък емоцията на това, на майката, на родителя, който стои от гледа, отстрани и гледа. Ама това се отнася не само за спорта, ама и мисля, че просто да излезем от сферата на спорта. Защото това аз съм убедена, Дарко, и ти като гледаш твоята малка дъщеря, която пее в бомбоните, когато сина на брат ти сега ще се изяви в... Изобщо няма значение, може да не е артистична сферата. Аз мисля, че всеки родител просто изживява най-най-върховни моменти на щастие, което вижда детето, без значение какво прави. Така. Може ма съвършено с други неща да се занимава. И най-вече, когато е в сферата, в която е и родителът, защото винаги има сега, ето сега на Руми Нейкова сина да го видим какво стане, обаче хоп! Може и друга сфера. Да, и друга сфера, аз си мисля, че не може да прави сфера да детето ти. Точно това щях да ви кажа, но в случая, нали, абстрахирайки се от цялото това нещо, вие представяте ли си каква е отговорността върху Емо Нейков в момента? Да. Защото, нали, и баща му, и майка му... И всички чакат от него. И всички очакват от него. Няма как, бе, братче. Дой, ако седне в кануто, айде сега да видим, панали ти какво можеш. Обаче, ето, момчето показва. Браво, Емо, дерзай напред. Между другото, това не е само отговорност, а много често играе много лоша шега на тези по-млади, т.е. продължители на професията на родители, защото и най-малкият провал хората, за съжаление, веднага започват да го обругават, което чисто психически може да го срине, случват се и такива работи. Т.е. тук дори те са много по-необлагодетелствани. А необлагодетелствани, че продължават. Хайде, ние да го натоварим. Емо, живот и здраве, златен олимпийски медал. Страхотни са и двамата, и много-много ме развълнува и мен това видео. Сега обаче една реклама. Боже, Стас, защо изглеждаш така? Не я показвайте. Нещо е подготвило. Нека я видим след малко каква е цялата история. Но освен това, днес е рубриката на Божила, в която, Криси, знаеш, знам, че много харесваш тази рубрика. Тя ни разказва за лекарите, когато свалят белите престилки. О, чудесно. Така че чакаме и нея, и срещата ни с Елен Колева чакам с нетърпение. Just to put a smile on it.